so cool. Bakın geçici biraz kısım unutuyor. 4-5 kilometre. Yanlış yapıyorsunuz. Tuğuşunu baş. Nasıl lan şimdi bu kadar mı kaçıyor? И там отвърля едно от друго, но той няма да може да усети. И там горе има едно. Гледа го лучи с другото, да може от двете да го взе. Това му трябва явно трева. Всичко е. И то опасно върху, ото всичко опасно. Само купривата ми е, виж, че купривата е само на нещо. Значи виж какви са рогата, такива мъки струса от бяла кост, така излъскали. Гели, виждаш ли какви са рогата с мък? Айде, стига, гели. Съдим се. Айди, мама. Не сте хорели, те са на бетон. Не сте хорели. По-трудни беги. Помогите ли?